Ако и на теб ти се свива стомаха само при мисълта, че днес ще ходиш в офиса, може да изпробваш тази практика с мен, за да направиш деня си малко по-поносим. Лягаме по гръб, за да се усетим в тялото си за няколко секунди. Дишваме и издишваме. Повдигаме дясното коляно към брадичката, силно стягаме корема. Вдишваме няколко пъти, усещаме силата в своя корем и отпускаме на земята. Сменяме кръка, подготвяме се бавно за началото на деня. Отпускаме се напълно на земята. Хайде сега двата крака едновременно. Дишаме, усещаме се силни, непробиваеми. Дишваме, издишваме и отпускаме отново на земята. Бавно поставяме ръце в страни с дланите надолу. Повдигаме коленете нагоре и ги отпускаме вляво, а главата вдясно. Раменете са залепени за пода. Усети местата, които са напрегнати в тялото ти и си представи как те се разтичат надолу към сърцевината на земята. С всяко вдишване поемаш чиста енергия, а с всяко издишване изтласкваш старата енергия надолу. Хайде да сега да обърнем посоката. Колената отиват надясно, главата наляво. Отново не забравяй раменете да са залепени на земята. Вдишваш, издишваш. Ако колената ти не стигат до пода, няма нищо, дръж ги така във въздуха. Запомни това чувство на облегчение. Отпусни се още по-силно. И се подготви за излизане от позата бавно. Прибираме ръцете до таза. Левия крак в контрашпиц, докъдето стигнем, можем да си помогнем с ръце. Дишаме така. Корема е стегнат, кракът е изправен. Не забравяй, че в йога не бива да се пренапрягаме. Изпитваме удоволствие от движенията, които правим. Затова коригирай така, че да ти е приятно. Помагай си с ръце, когато е нужно. Дишай свободно. Прибери леко брадичката към ключицата, за да не напрягаш врата. Така същевременно регулираме и нервната си система. Оставям те да подишаш още малко в позата. Бавно и контролирано сваляме крака на земята и вдигаме десния крак. По същия начин помагаме си с ръце, ако е необходимо. Така си помагаме да отпуснем местата, които цял ден напрягаме пред бюрото. Затова ще останем за още няколко дъха в позата. Време е бавно да пуснем крака на пода. И сега ще вдигнем двата крака едновременно. Стягаме корема до 90 градуса. Отново си помагаме с ръце, ако има нужда. Ако все още ти е трудно дори да придържаш с ръце, можеш да си помогнеш с колан или хавлия. Усети как се разтяга задната част на краката. Помогни си, като стегнеш корема. И не забравяй брадичката към ключицата. Ще останем за още едно вдишване и бавно се подготвяме за свещ. Ръцете притискат пода, избутваме таза нагоре и може да си помогнем с ръце, като подпираме кръста. Стремим се пръстите да са в шпиц и краката да са под 90 градуса. Брадичката силно притиска ключицата. Показвам и вариант за начинаещи, в който горната част на гърба лежи на пода. Ако ти е лесно, повдигни тялото по-нагоре. Позата ни помага супер много за фокуса и успокоява нервната система. Ако я практикуваш ежедневно, няма да получаваш микроинфаркт при всяко съобщение на Teams или Slack. Постой още малко в нея, ще ти е необходимо. Аз може да се шегувам, но йога си е сериозна работа. Това е една от ползите в Светата Троица, които помагат за успокояване на нервната система съвсем сериозно. Другата е риба, която след малко ще направим. Бавно, прешлен по прешлен, излизаме от позата. Отпускаме краката на земята. Отпускаме се и поемаме един дъх.
Усещаме тялото си. Свиваме колене. Повдигаме гърдите силно нагоре, сякаш някой ги издърпва с връвчица. И извиваме глава назад, подпирайки темето си на пода. Възможно да се почувстваш уязвим, отпусни се в чувството. Стоейки прегърбени пред бюрото по цял ден, ние прикриваме гръдния си кош и така предпазваме себе си от емоциите, които може би възникват и ни бомбардират. Тази поза ни помага по-добре да ги осмислим и да ги канализираме правилно. Ако ти е удобно, изправи крака, ако не, ги остави свити. Позата действа така както трябва, ако устната ти кухина започва да се изпълва с слюнка. Дишай спокойно, доколкото ти е възможно в тази неудобна поза. Още няколко секунди. И за да излезем правилно, поставяме ръце до главата и я избутваме на място. Отпускаме се на пода. Със следващата поза ще си помогнем на болката в кръста и шияса. Свиваме краката в колене, ръцете са близо до таза и избутваме таза силно нагоре, като стягаме силно дупето. Брадичката отново притиска към ключицата и наблюдаваме корема при вдишване как се изпълва и издува, а при издишване пада надолу. Забележи как се издува корема ми, опитай се да издуеш корема, след което гръдния кош. Т.е. дишаме и с корема, и с гърдите. Последно вдишване и бавно се отпускаме на пода. За следващата поза заставаме в седнало положение с изправен гръб, краката притискат един в друг. Вдигаме ръцете нагоре и издължаваме гръбнака и се навеждаме напред през таза. Краката стоят изправени, докъдето стигнем. Гърбът трябва да е прав. Вероятно си виждал как по-напредналите йоги се хващат за пръстите и поставят чело на коленете. Ние не се стремим към това. Заставаме така, че гърбът да ни е прав и да отпуснем задната част на краката по цялото им продължение. Ще постоим известно време така. Затова застани така, че да ти е приятно и удобно и така, че да можеш да дишаш свободно. А ако искаш да си по-стабилен в позата, стегни коремните мускули по-здраво. Можеш да затвориш очи и да си представиш, че краката ти са направени от каучук и с всяко издишване стават все по-гъвкави и ти позволява да се наведеш все по-напред. Последно вдишване и издишване и се подготвяме за следващата поза, която е по корем. Челото е на пода, ръце до гърдите, пръстите на краката притискат един в друг и при вдишване силно стягаме задника и избутваме тялото нагоре. Раменете са далеч от ушите и лактите притискат гръдния кош. Виж, мога без ръце, можеш и ти. Стреми се да не напрягаш кръста. Извивката трябва да е в горната част на тялото. Затвори очи и погледни нагоре и назад, така както си с затворени очи. Така получаваш и бонус медитация. Дишай свободно. Още малко стоим в позата. И съвсем заслужено се отпускаме в детска поза. Оставаме тук за няколко вдишвания. Напълно отпускаме тялото си. Остави се на течението. Представи си как днешния ден ще протече съвсем спокойно и без препятствия. Връщай се към това усещане всеки път, когато имаш нужда от него. Пожелавам ти приятен и усмихнат ден!